Искаме да ви запознаем с, разбира се, обществото през вас за всички проекти, които в момента се реализират, тъй като в голяма степен вече успяхме да подадем всички проекти по всички възможни програми, които бяха отворени на правителството и съответно европейски такива за финансиране на различни дейности. От една страна ремонтни дейности в сферата на образованието, от друга страна пристрояване, надстрояване и разширяване на материалната база на училищата и от друга страна, разбира се, училищни дворове, които също подадохме като проекти и предстои да реализираме през следващите месеци. Затова ще дам думата в момента на госпожа Чакърова, която ще даде пълна информация по всички проекти, които предстои да бъдат реализирани през следващите месеци, които сме успели да спечелим. Отделно от тях, знаете, че в бюджета също имаме на тема образование много обекти, които се реализират, като 31-а градина Слънце, като училището и детската градина в Зора, които също ще бъдат ремонтирани, и правителствената програма, но госпожа Чакърова ще даде по-подробна информация. Заповядайте. Добър ден. Образованието определено винаги е доказано в община Стара Загора, че е приоритет като образователна инфраструктура и подобрения, които се грижим за децата и учениците. Действително, новините са много добри. На последната пресконференция ви обяснихме в какво кандидатстваме по всички оси в програмата, която е първо модула за пристрояване и изграждане на пристройки, разширяване на сградния фонд, когато има нужда за едносменните режими, минаването към едносменните режими. Там сме одобрени в двете училища, които са второ основно, Петко Рачев Славейков и Максим Горки. Хубавата новина е също така, че имаме абсолютно финансиране и одобрение за изграждане на нова детска градина в квартал Железник на стойност 3 милиона лева. Идеята е в малкия Железник, така наречения малък Железник. Архитект Паскалев може да обясни къде точно е парцела. Проектът е одобрен и стартираме съответно с изграждането на нова детска градина. Освен това имаме в спортната инфраструктура на училищата. Само да допълним по отношение на тези обекти, държа да подчертая, че самите училища Максим Горки, както и второ основно, те ще изпълняват съответно обществените поръчки. Точно, да. И те ще реализират съответните проекти, което е една много добра практика, да могат самите училища да си реализират вече самите намерения. Стойността е 2 милиона и 800 хиляди, мисля, беше за... 2 милиона 883 е за, да, Максим Горки. И за второ основно 2 милиона 866. Какво означава това? Те ще могат да си изградят пристройки към училищата и да минат на едносменен режим, както, знаете, изисква законодателството. Като пристройката на Максим Горки ще се случи в двора на училището, в южно от сградата в момента, нали така, господин Паскалев? Да. Съответно, за второ основно, в момента започват разкопки, археология. Да, археологията, която трябва да мине, това е основният проблем там. И след това училището вече, като се проведе процедурите, ще може да изпълни и самото разширяване. Да, заповядайте. Да, така, другите оси, в които се подадоха документи, и отново тук училището е бенефициент всъщност на програмата, това е ремонтите на физкултурни салони в Стефан Караджа и в 12-то основно училище, в Христо Смирненски, извинявайте, и в 12-то основно ще бъдат обновени физкултурните салони, като стоиността е близо 600 хиляди, 592,900 за Христо Смирненски и 369,700 за 12-то основно. Имаме и 6 училища с дворни пространства и обновяване на спортните площадки. 9-то основно Веселин Ханчев с 164 хиляди, 6-то основно училище Свети Никола с 221 хиляди, основно училище Георги Райчев с 200 и 13-то основно училище Свети Паисий Хилендарски с 199,938, а по малката програма, всъщност, която също кандидатствахме ноември и декември одобриха, бяха двете дворни пространства на Васил Левски, на училище Васил Левски, в което в момента
вече сме в процедура по Закона за обществените поръчки, както и се препроектира съответно за готовност математическа гимназия Гео Милев. Ние като община ще дофинансираме някъде тези проекти, за да можем да разширим обхвата на ремонта на дворовете и те да станат действително по-хубави. Да, в случая за Васил Левски дофинансираме това, което е необходимо. И пак казвам, там и за математическата гимназия. Да, също. И за математическа гимназия по същия начин. В момента, знаете, текущи са и три детски градини като ремонти. Това е 31-ва, както каза господин Тодоров. Тя е 8-групна, голяма градина. Децата са пребазирани. Имаме свободни занимални и тук държа да подчертая, че своевременно решихме и въпроса с транспорта, защото тази градина е до гарата, а всъщност пребазирането, което беше възможно, е в първа градина и в 24-та. Също 33-та градина, която е с училището Зора. Зора, училището е пребазирано в механотехникума, градината също е пребазирана в 68-ма детска градина и в момента вече имаме избран изпълнител съответно за детска градина 66, в която по същия начин е основен ремонт с пристрояване на физкултурен салон, имат с дворните пространства, енергийна ефективност и съответно имаме и за училище Самара избран изпълнител. Като в момента тече процедурата по пребазирането, очакваме всеки момент и обществената поръчка по общежитието на спортно училище, като вече имаме готовност съответно и там за пребазиране в общежитието на Електро. Така че работим в тази посока. И обявяваме обществена поръчка за ремонт на основната сграда на спортното училище също, което също знаете, че е много важно да бъде ремонтирано. Да. Така че в тази посока това са... Има питания от последните дни също за приема, за електронния прием. Тук е място да кажа за всички родители, защото знам, че се интересуват. За електронния прием на детските градини имаме пълна готовност. На 8 април ще бъде отворена системата. На 22 април е първото класиране и поетапно другите класирания. Както и днес публикуваме в сайта на общината, вече от 14 май за всички бъдещи първокласници на община Стара Загора и сме абсолютно в готовност за електронния прием. Междувременно, тъкът разговори, съзнаете с господин Тодоров и дигитализацията в Телерик, тъкът разговори, така че Телерик школата и всички дигитални програми, които се оказаха изключително с добър интерес от децата, в които успяхме миналата година в 8 училища по школите да работят с тях цяла година. Имаме обратна връзка, че са изключително успешни и работим в посока максимално повече училища, да не казвам и всички. Надяваме се, че всички ще може да обхванем, защото сами те се обаждат в момента и търсят варианти за киберсигурността, за програмирането, за детските роботики, които са от първи до четвърти клас. Имахме среща съответно с директорите на всички общински училища преди 2 дни. Смятам, че и всички са доволни от така развитите се неща. STEM центровете съответно вървят по план. Надяваме се да почнат от Образователно министерство поетапно да одобряват и тези проекти.